свят. Идвам. Идвай. Уендинг. Чакай да това видео. Через... Да, птис. Татяно, виж как съм минала това нещо. Искам аз да вижда. Абе, снимай видео. Здравейте хора, аз съм Готката на българския, а тя е Татяна Тотева на английски в YouTube. Днес ще играем на доклад и някой сигурно ще ме дразни. Защото вече ме дразни. Пусни, куче! Куче, пусни! Татяна, искаш ли да ти покажа едно нещо? Готино. Не. Айде, много е готино. Ако искаш, трябва да ме пуснеш. Не искам. Татяна, пусни. Искам да видиш нещо. Ако аз Добре. Показвам ти как се чупи и почваме от начало. Да го щупиш ти. Хайде, защото и без това не знаеш как се чупи. Снима... Да ти покажа как се чупи качинар. Симба! Чак малко. Трябва по-нагоре. Още по-нагоре. Не, твърде нагоре. Трябва да се засиля. Татяна, пази сота. Айде, не искам да го чуя. Атака! What? Още надолу трябва да го сваля. Майко. Как го щупи? Май не трябваше да ресетвам. Като го блъснах. Атака! Ето. Искаш ли да се пробваш ти? Не. Ама ще взимам талисмана за мен. Искам с талисман. Той е моя най-добър приятел. Хода да знаете, че малко ма хапи кучето. Какво да хапи? Че си кучето. Как да хапи кучето? Татяно, сещаш ли се какво е това? Нещо на мъжите. Тук е това дългото. Дългото. Георги, ти знаеш ли, че снимаме и да слушат телефон? Не знай. Татяна, теб те слушат. Знам какво говоря. Оп! Татяна, пази се, това трябва да го занеса там, ще се наръгам с него след малко. Като гледам. Ще гръпана. Живот и смърт. Как паднах? Пък не съм докосвал нищо. Дай пак натам. Газ. Пръчица газ. Ето моя друга. Друга рука. Не, той е с жълтото, ето този сивия. Какво каза? Само съм мръдни малко да направя това. Май имам идея. Симба, май има идея. Нямаш. Имам акъл в тази глава. Имаш, аз мислех, че нямаш. Отгоре как пущ. Не! Паде! Не! Пръчката! Ще да падне. И това се казва късмет.
Тут и невозможно. Заклещикся. Одобрение с ним. Тяну там не можеш да минеш. Мога. Трябва и трябва да сега да оправим. Идвам. Чай малко. След ще успя. 6. Жертва! Нищо не жертвам. Чай. Чай. Пъди, махни се лапата. Искам да пробвам, че това е невъзможно. Аз съм ли човек? Чай, махни с лапата оттам. Татьяна, махни с лапата оттам! Вече е мой. Твой ли? Твой ли, Татьяна? Да. Твой ли? И аз помисли пак. Дали е твой? Аз съм по-бърза. Ала та, брата! Мой. Кой го пипне за него си? Мой вече. Аз ще минавам като принц. Татьяна, искаш ли да ти покажа как се минава това нещо? Ако е нещо, али? Ако ме леснеш видеото, Нека да пробваме. Ама защо не мога да стигна до там? Аз съм нисък за тази работа. Татьяна още по-ниска. Що ти би свой дебила? сега хората си мислят, абе, го Ама няма нюми мума. Що мърмуркаш? По друг начин нямам как да се сложа това. Това е дълго, остро нещо. Не мога, даже май не се ходи по него. Мислиш, но не знаеш. Сега виж, Татьяно, че аз го държа за края и го бутам напред. Че го държиш, Татьяно, че го дръж малко по-напред от мен. Не в края. Маш падна. Не там. До мен, ей тук, до мен го дръж. Да, точно. Да, точно тук. Хващай надолу. Хващай надолу с лапите. Сега дърпай. Към натам. Чай. Не. О, Татьяна, пусни го сега. И стане. По принцип не са прайти. Защото трябва да може и един човек да го мини. Ням... Как да го минаваш? Минаваш по стола. Да, точно. Добре. Не съм умряла, жива. Падна де. Хайде, Татьяно! Еми, нали се опитвам да го мина? Да ти помогна, да? Не. Мога да ти помогна да хванем тези краища. Виж, да хванем тези краища. Имам друга идея. Не. Знам, че идеята. Чай да се направя. Чай да се направя аз тук. Чекпоинт. Да. Ама то тук няма, Оля. Тук има ли чекпоинт? Грешно място. Ей, тук трябва да има чекпоинт. Защото тук можеш да умреш. Ей, тук трябва да има. Айде. Чекпоинт, че. Мас, спис. Ама, ще ме телепортираш.
Не мога. Първо там няма къде да умреш. Второ няма и чекпоинт. Поне не намирам. Хора, пишете в коментарите, тук има ли да стълбите чекпоинт. Георги, Да потърся. Георги, Да. трябва да си включиш коментарите. Не знаех. Не ми даваш да сега тук Татьяна, намерих катабут. Намерих катабут. може ли? Няма. 20 часа го търсих. Не си помагам, за да го намеря. Иначе до сега щях... Щях се затворя. Докато не осъзнах, че мога да дръпна вратата. Георги, ще дойдеш да ми помогне. Чакай малко, ще аз през вратата не мога да мина. Тя се отваря и затваря. Знай кой ми звъня. Кой? Бождарка. И на мен. Татьяна, какво си направила с дъската? Че и паднах. Да, видях. За да ти помогна. Чакай малко, ме и аз трябва да го хвана. Дърпай нагоре. Сега трябва да се жертвам. Татьяна, не ичи! Татьяна, не ичи! Давай. Татьяна, пусни летвата да стане по-бързо. Та скочи с мен. Вот това. И се заклише. Що сляпа? Чакай. Отиди зад мен. Татьяна, дай. Татьяна, колко си смотана? Чакай да те издърпам отгоре. Ще издърпам отгоре. Симба! Пуснахте. Тупас. Кавички, побичили. И ти... Това няма да кой казва. Нищо. Аз не женах. Хора, ако искате и с нея да правим видео, се абонирайте. Да. Се абонирай и ти. Не можеш да говориш. Ей, той готино. Татьяна не знае азбуката. А, Б, В, след това. Я. Хора, ако стигнем 20 абоната, ще научим Татьяна да казва азбуката. Да научи също азбуката. Защото е тъпа. Намя, но ти по-русски не да. Добре, кажи я. А, Б, В, Г, Д, Я. Добре, като стигнем 20 абоната, ще я научим. Че е малко тъпичко. А, Агне, Б, банан. Тъпанар. К. Георги, майте скрикша шапката. Нямало чекпоинт тук. Нямало. Да, че не си направила също. Как мина? Защото ти ме изгони и аз дойдох. Къде? На някакъв си... Какво беше? Дето пъхча в камъни. Катабут.
Ей, чакай, ма. Сериозно ли е имал чекпоинт? Да. Аз съм направил чекпоинт без да знам. Добре, и ти къде умря? Че да се спалниш там. Георги, ако още един път ме изгониш, ще кажа това, което не знаеш на хората. Сетих се. То верно имал чекпоинт. Ма, що си изгонена? Аз се изгонена. Ти как ме гониш като пърси? Как? Кога съм те изгонила? Изгонил съм те. Да, Не мога да повярвам. ако още един път направиш... Без да искам, даже не съм усетил. Да знаеш, даже не съм усетил. Още един път смотанията си игра и ти тук ме изгониш, ще кажа на хората какво не можеш. Какво не мога? Нали ми каза? Само ме изгони още един път и си ми каза. Какво не мога, кажем? И ти ми го каза, като спряхме видеото, ти ми го каза. О, не. О, Ти даже не го каза. Трябваше да кажеш, о, да. както и да е. Защо взимаш ти вода? Нищо не е за тебе. Аз съм по-голяма. Татьяна, пусни ме. Защо? За да... Ще та лифна. Ако ме лесно сказвам. И да знаеш, знам как. Пак ще кажа. За какво ще казваш, като знам? Не знам. Баба Меца. Татьяна, сега изчакай малко. Имам една тактика. Какво трябва да се направи? Какво трябва да се направи? Не взимай камъните. Аз си намерих нов приятел. Камък. Камъчо, вика. Виж, има и други. О, искаме и това. Ти вече не съм приятел, да си надълго. Това не мога. Татьяна, искаш ли в катапулта? Не. Камък. Първо трябва мен да изстреляш. Като стрелям толкова на високо, шаферът ми се случи. Чакай, аз мога сам. Не, Татьяна, не е това. Ей, тук е тази ръчка. Ей, та. Трябва да я дръпнеш нагоре, за да ме изстреляш. Нагоре. Да, дърпай, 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 дърпай. Симба трябва да умре, както се вика. Така! На царството. Сега не съм взел чекпоинт. Нали? Или пак съм взел. Без да знам. Я да гледам за чекпоинт. Не си взел. Взех. Еми, ние сме много тъпи. Какво? Взех чекпоинт. Сериозно? Да, ама не можеш да минеш. Какво като има мост? Кола! Тази кола! Идва в ние. Тя вече Добре, пусни мен поне. е. Чао. Тук не мога да мина. Пуснете ма! Тъгувам! Мой. И това беше от нас за видеото. Айде, чао! Що не мога? Татьяна, намерих какво трябва да се направи.
Служи, където сама аз искам да сложиш тая количка. Искам да сложиш количката ето тук. Само ще я сложиш, няма да я взимам. Само ще се кача по нея, няма да я взимам тая количка. Само ще се кача, че се забавлява и после. Аз къде отидох? Това е рече паркирането. Най-тъпото паркиране на света. По-топа не съм виждал. Татяна не ме дърпе сам. Защо и ми даше да скоча? Хора, пишете в коментарите. Дали съм го дърпала? Татяна, осъзнаваш ли колко труд трябва за да се кача там и ти го проваляш? И защо, нали, това е целта на видеото да направим? Не може ли един ден, един път, така де, едно видео да има? Айде. Хората ще се убият. Хора, ако забележите Татяна да ме пранква, след като казах това, искам да направите в коментарите Татяна и Пача. О, ти имаш 5! Да, ама все пак 100 абоната и тогава няма да ме пранкваш. Не. А така, на селището. Татяна, не скачай. Отварям ти портата. Може да минеш през портата. Хора, ако не можете да ми видите това канала и не можете, ще напиша някакъв коментар. Не мога да гледате. И аз ще качвам видеа. Къде отваряш тази порта? Ми влез. Колко пъти да ти казвам да влизаш в тази порта? О, не. Татяна получава личества. Наистина това време. Хора, пишете в коментарите дали Татяна е луда. По камъните. И спомните Татяна е Пача. Спомнете идиот. Не. Спомните само Татяна и Пача. Защото се влюбила в една количка. Защото се е влюбила в количка. Пуска коментари. Георги не може да пуска коментари. Не знае как се пуска. Тогава как ще пусна? Като не знам. Като не знаеш, няма да пускаш коментари. Ама все пак ще пусна. Татяно, за жалост трябва да го кажа. Тази количка наистина ни трябва. Трябва. Това не исках да го казвам. Гони. А защо ме? Как съм те изгонил? Моля? Аз до сега си играех. Хора, Татяна, искам като го пусна да го изгледаш, да видиш, че не съм те гонил. Буквално не съм те гонил и то те изгони. Отивай за количката. Ето казахте, че ми трябва. Малко се. Да, ама много ми не трябва. Всъщност не ни трябва. Добре, как ще кача от фото? Шегувах се, трябва ни. Спешно. Спешно, не можем без нея. Аз на едни хора им подобрих количката, но как? Давай. Не мам да го минем. Ма чакай малко. Ма тая количка, трябва да я обърнем. Аз пак малко умно. Татяно, да знаеш, не влизай в водата. Може да се удавиш. Аз се удавих. Да.
Дазн. Каза Дазн. Татьяна? Защо се изгони? Не съм се изгонила. Ще видя видеото скоро и ще... Току-що видях как Татьяна изчезна. Без... А пак искам да дойде. Що така ручка няма сама да дойде. Аз не мога да скоча. Що тя държа? Защо аз трябва да я влача? Защото аз завършва по-важната работа. Значи по-тъпата. Добре, ще стоя на едно място и ще чакам. Татьяна, този път наистина аз ще изгоня. Ако те изгони, да те включа видео. Така ли, аз мога сам да се продължа. Добре? Не, това не значи да самахнеш. Идвай. Хай, че тази количка не мога да обърна. Много ма дразни. Той... Направо се е така, че да не мога да обърна. Не сериозно, не се обръжда. Ти ще обърнеш. И аз не мога. Щом ти не можеш, и аз не мога. Има по-лесен начин. Ваната горе! Има и по-лесен начин. Георги, знаеш какво сети? Какво? Когато ни спава, като падаме да паднем върху къщата. Да, ма не всички спадат там. Не мой. Има и друг начин. Стая поръчка. Не, ето обърнал съм я. Защото направих пак друг чекпоинт. Аз ще ударя в водата. Браво. Аз пък не мога да я карам. Карам я! И то по най-малумния начин. Аз се опитвам да се кача. На къщата. На къщата. Гледа. Тя откъде само че да се кача. Не обичам тя лампи. О, мага, мога да... Ай, Татяно, не трябва да скачаме на лампите едновременно, защото са късат. И после няма оправяне. Удавих се. Буквално се удавих. Татяно. Ти пак можем ли се качим? Да, мой. Чай да оправя. Оп, дръпнах я. Как се завъртях с нея? Глей. Ръката ми бъгна. What? Бъгнах я. Не си. Съм. Така ли? Не съм ли? Тогава що съм мърда сама? Като не съм яла. Къщата ябълки. Знам. Дръпна съм сама. Ай, дръпни ма с нея. Няма, ти ще писа. Тук и така става, Татяно, и така. Да знаеш. Не мога да се набера. Твърде съм дебил. Да. Какво каза?
Да не казвам и да. Че ще те напляскаме и ся. Айде атака на кучето. Симба трябва да умри. Ти не ма взича. Фанах и той. Съжечваме и тримата. Но не трябва да... Да. Само да кажа, че аз съм такова пол. Така ходиш с тези минути. Докато се пише. Вие са пуска. Ударих се в ръка дума. Аз пак бъгна количката. Тя просто се скочи. Хора, видяхте ли това? Тя не е най-малумната, просто се скочи и айде. Симба. Не! Аз не съм като теб. Ще скочиш. Нема. Що за полза? Стоим. Така ли? Нямам. Симба трябва да умре. Добре, пускам та. Само и ти трябва да ма пуснеш. Само махни се, за да отворя врата. Аз не искам да е отворена, аз искам да е затворена. Няма да минавам. О, забравяй, мързима. Вече ма мързима. Мързима да те пранквам. Той мен ма мързи сам да те чакам. Аз тебе те чакам. Що си дебила свинка? Ти какво си? Аз съм... Реалния живот. А в реалния живот той е адски. Така да. Тогава защо му да смивам стомаха? Не те знам, че твоите черва са 5 метра удобни. Моля! Пък на теб газа, че е 100 метра дълъг. Удобни. Аз ще бъда първа. Аз ще бъда първа. Първа през трупа ми. Ще ми издъхваше главата. Аз влезнах вътре. Не! Симба трябва да умри. А тъй. Това е достатъчно. Мръдна! Аз се качих и... Не! Просто чилах при Татяна. Тя да ма вземе.
Поснима. Вау, си играем. Пусна ма зараз гили. Адски леко математика. Абе, ти са по-зле, не знаеш колко е 1 плюс 1. Знаем колко. Колко? 11. Грешка. 3. И едно на ум. Да, зато е 3. Хора, пишете колко е едно. Или е 11, или е 3. Хора, знаете, че само плюс 1 на ум не е толкова много. Не плюс 9 на ум. Чакам те да вземеш чипка. Чакаш то! Аз само ще падам, за да се пада за къщата и не... Добре, падай аз. Защото лампата е невъзможна. Много е далеч от къщата. Или трябва друго да се направи. Чакам. Маш това пробвам. Моля, аз тук трябва само да чекат праси. Я идвай. Няма. Аз се гличнах. Ей, глично от Георги. Така ли? Да. Глично. С количката ли си? Ей, ще опитам. Почти. Умрял куче. Опа! Чая малко. Той идва с мен. What? Ръката ми са бъгна. Летящи ръце. Какво да кажа, в днешно време всичко е малумно. Гледай това го клеча като... Все едно ще съм дебил. Не ме обиждай. Ти си по-дебела все пак от мен. И това е вярно, хора. Не е вярно, не е. О, ето откъде трябва да сам не нищо, че... Не мога да кача. Как Успях! Но не където трябва. Това се казва провал. То е тъп. Значи по този начин все пак трябва да се направи. Видя ли как скачам насам натам? Аз лично това гледам. Що ти стъпа? Аз се бориш сама. Качах това. Газът се е качил. Ти падна. Аз се качих, ние ще ме избута. Защото героя ми само скача. Моя герой. Мот пък скача, когато скача. На нашия герой има някакви... По-скоро за Отсядах се! Слава на небесата! Ще ти умра! Няма тука. Не съм го минал. Моля, това трябва да го мина. Казвам, че нямам да успя да го мина, Татяно. Няма. Или пък. Аз съм Господ. Свой чекпоинт. Чакай малко, не съм го минал. Аз съм пълен Джезус. Аз съм Джезус. Минавам си го без проблем.
Аз съм Джезус. Аз тук. Аз съм Джезус. Минал го. Но не напълно. Оп. Има сейвинг. Има. И на мен ми изписва Георги. Не знаех. Идвам. Аз се скрих. Аз се скрих. Трябва да ме намериш. Мързи ме, нято. Мързни ме вика. Дебилачката. Мама, чудичкаше ми. Намери ли ме? Да. Татяно, донеси ми камъка. Ти ли ще ми дай? Ти си с... Нали не можеш да щупиш катинари все пак? Да го взема. Аз съм вип. Аз съм вип. Ви била. Аз ще правя повече паркури, ти вип. Аз правя паркури, ти тук пак. Ти вип. Викаш, че си. Бум, щупи. Чай, дай. Чакай малко. Искам да пробвам двамата. Дай по-бързо. Не малко. Давай! Да, ето, щупихме го двамата. Ето. Трябва заедно да работим. Не единия да стои като спол. Да, ти стопиш. Ти стоиш като спол. Дай за малко ще трябва стоя като спол. Да. Че наистина спол. Обаче. Дигам ръка. Част трябва да се дига ръка. Какво трябва да се прави? Да се дига ръка. За какво? Завършихме течи. Не сме. Завършихме училище. Затова ми говориш. Аз мисля, че завърших нивото. Аз завърших гимназията. Те са още по-малумна. Да. Татяно, да знаеш моя количка. Ще я караш ли? Аз чакам. Още стоя там, деца. Аз мисля, че минах и нищо не съм минал. Тъй време ще надо да го минем. Ма, къде си ти? Оха, бока. Ока-бока. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Сега какво правим? Татяно, че вземи количката, да се покатериш върху тя сгради, аз тук ще правя по-сложни паркури. За да ни... Нали искаш ти да правиш лесното, аз трудното. И да си помагаме, бе, ти не разбираш да си помагаш. Абе, тук нищо не можеш да ми помогнеш. Мисля, че не ме пуснал. Да, влазят. Да. И то по-голямо. Не си мисля, че твоето е много по-лесно. Сега, тази количка е много добра, защото ми помагаш почти всичко. А на мен кой ми помага? На мен ми помага паркура да изпаркуря паркура. Да, знам, измислих се една нова дума. Аз тук мисля само. Малко са буни.
Какво си направила? Спокойно ще я хвърля. Щях да падна! Щях да падна! На живот и смърт съм! Трябва да падна. На живот. Георги, ако Да. умреш, ще дойда на погребението. Тази вечер... Тя си с кукуряга. Ти спокойно. Да. Дигам ръка. Бегно бъгна. Ама, Тачано, тя количката е тука. Не бе, другата, оная. Ма, другата не трябва. Татяно, толкова ли си проста? Не бе, имам една пътка. Хубаво, вика. Тук си имаме собствена... Тук си имаме една количка, тя вика за друга. Еми, нали трябва представя да се качим на другата и да минем Баткура. Малко мисли. Малко си идиотен. Идиотка. Пишете, ау, искам да направя спонсор. Спонсора тук е въздуха. Шупих количката. Я искам да Не съм я шупил. Извинете. Как се хвърли? Но аз се щупих сам. Не съм. Я махни той нещо. Я го махни. То не съм мах. Мисли, че ми помагаш да забим. Не, то не са. Пусни го сега. Това е за конете. Аз съм най-близкото животно до коня. Мръдни. Татьяна, ти си много по-слаба. Виж, мърдам го. Аз се едно, че не го мърдам. Гледай колко го мръднах. Ти слабата. Накъде трябва да го водим? Ей, там на паркура, за да мога да се кача първо. Първо на паркура. Татьяна, ако скачаш, ще е много по-трудно. Гледай, аз го карам, че стоиш като пача. Опишете в коментарите Георги Пача. Пишете в коментарите, Татьяна е много тъпа пача. Тъпа, дебела пача. То искам да напишеш. Не играем с него, ами... Сам да кажа, че ако ти не играеш с мен, знаеш, че аз ти дадох идеята да играем Human Fall Flat. Зато и че трябва да играеш с мен. Иначе не можеш да снимаш Human Fall Flat. Това, защото после няма да имаш приятели. Да знаеш, има такъв закон в Китай. Значи, ако някой приятел ти каже нещо да играем, и ти не играеш с него, а пък и ти не искаш да играеш с него на тази игра, която той ти е казал, той не ти е приятел. Има такъв закон в Китай. Зато, че ако не играеш с мен на тази игра, ако играеш само, не съм ти приятел. Значи не мога да играя сама тая игра. Да, иначе не съм ти приятел. Много хубав закон. Това е най-добрият закон от Китай. По-добър не мога да измислят. Не! Защо са хвърли по дяволите? Това е най-смотания скин. Хвърна са праси. Глей! Клинов сироп! Още малко на пюри ще стане. То скин. Не го, идиота. Се дръмна. А Нина, тук ли трябва да ходим? Не знам на къде тя ходи. Всъщност. Чакай малко.
Има много по-добър начин. Може да ти кажа нещо, чакай, добре не. Чакай. Може да ти кажа. Чакай, чакай малко. Искам да ти кажа. Чакай малко. Трябва... Я пак го направих. О май гад. То хвърчи където е. Давай напред. Татьяна, Георги, помогни може ме. да ти покажа. Може да ти покажа нещо пъти тук. Първо трябва... Не, където биш. Първоначално. О, благодаря. Аз съм циган, че спача. С пача. Играя с пача. От дедата с пача. Май така покуши малко. Татьяно, то наистина трябваше да вземе малко количка. Хайде учам за нея. Аз съм Татьяна. Викаш ой. За какво? Аз съм Бог. Защо майка ти говори толкова силно? Защото така искам да се надрискам. Защо майка ти говори толкова силно? Защото тук нашата къща е шумникови. Дайме с по-малко хора. Този човек, дето е канала, има 26 членове. Той. Моето пак има 32. Ама аз говоря за тебе, бе. Да. Аз имам 26. Един приятел на 32. Както и да е. Как съм те лъгал, лъжкиня? Дебела. Той доста лъжи. Как ти казах лъжкиня, дебела? Аз в дневния живот и той... Да, не смей. Само Татьяна е малко по-дебел от мен. Аз съм по-недебел. Вярно е. Да, ама аз мога нещо, което ти не можеш. Какво може? Да смивам стомаха. Ти не го можеш. Какво? Да смивам стомах. Така да си дадеш стомах. Да. Татьяна, ела да ми помогне с количката. О, бе, аз тук Татьяна. Идвай, Татьяна. Ми ти обърна количката, не аз. И после аз трябва да преобръщам. Я обръщам. Моля, лъжкиня дебела. Нали тук са спална? Не съм я обръщала. Аз даже не спех. Давай. Юли, просто не спълни. Знаеш, че не мога. Давай. Защо? Давай! Чакай ме! Давай! Не можеш смъртта, обърнем количката. Давай! Ако му долу. Айде! Двамата се справят. Татьяна, пусни количката да не се преобърне. Да, дърп. Татьяна, дърпай я насам. Татьяна насам. Няма пък. Ще обърна нарочно. Татьяна, ако я обърнеш си гей.
означава, че си най-тъпният човек на света. Не вярвам. И си най-тъпата. Това означава. Не се обаждам. Аз ще карам. Татяна по... Добре, че съм Влад. Добре, качи се отгоре поне. Ти ми причиш, качи се отгоре. Не отвижа. Татяна! Той прави в момент. Ще се преобърни пак. Давай! Скачай! И те става, и те става, да. И те става. Ма не мога да играя ключик отгоре. Нищо. Пак си горе. Радвай се на това. Да, ма чакай, аз спри количката. Спри количката. Чакай да отворя ли вратата? Не, тя се е забила в другата страна. Не е нужно. Чакай, няма може да ми. Може. Знаеш какво се сети? Какво? Чакай, аз трябва да се кача отгоре, нали аз съм Не заради това. Татяна трябва да повдигнем. След си ми помогни. Да, повдигнем. Добре. Татяна вдигай от другата. при едно условие. Какво? При едно условие. Какво? Вдигай от другата страна. Хвани на ниско и вдигай. Тихо. Иди. Айде, дърпай. Така ли, бутай. Давай, почти. Вкарах я. Давай. Качай се. Качи ли са? Чакай, че камерата ми е. Що ще кажеш, че моята не. Или ще се качиш, или я дърпам. Ала, аз ти дам, я дърпам по стълбите. Тя няма да се качваш, ще ми помагаш да я дърпам. Не мога да я дърпам. Татяна, не трябва да се качваш, защото не мога да я мръдна по стълбите. Можеш. Не мога, виж! Дърпам! Снима. Давай, дърпай. Снима. Защо? Що ти не дърпаш? Аз си ме хванала. Ето и аз помагам. Татяна, бутай отзад. Отзад. Да. Татяна, отпред. Отпред. Имах предвид отпред. Ето дърпата. Татяна, отивай отпред да буташ. Йодви, това е дядовата ряпа. Това е ряпата, аз съм кучето, ти си нещо. Аз съм дядото. Виж, аз мога да дисплея. Да, ти си ме забила. Поне ме остави да... Татяна, поснима. Ако те заведа на едно място. Добре, ама първо ще ме пуснеш, за да докараме количката. Поснима. Количката. Да, дърпай. Татяна, дърпай количката. Дърпам. Минали са 2 часа. Къде е 1,5? И не сме го минали. Да, в YouTube ще е около 30 минути. The next day. 40-50. Пък тук 2 часа се мъчим. Защото някой не ме оставя. Да. Татяна, пази са. Искам да я хвана хубаво.
Помакамаста. Татьяна, махни се. Да, хвана количката. Да замахвам циграта, добре. Не! Идвай веднага! Татьяна, идвай да дърпаме. Не. Що тя дърпам на ниско? Нека теб на високо. Хай. Давай! Да, на теб е по-трудно. Да, сам заради мен, що тя вдигнах. Давай, къде я буташ? Висла. Татьяна, връщай се отдолу. Давай. Татьяна, не дърпай надолу. Татьяна, че до сега дърпаш надолу. Буташ, ма не буташ. Арима! Отгоре е много по-трудно. Добре. Давай! Давай! Хора, май след малко ще спре видеото. Не, ще спри като свършим играта. Татьяна, трябва да обърнем пак само долу, ако я обърнем. Татьяна, давай, дърпай с мен. Хвани ма, има дърпай. Да, давай. Аз в той съм много добра. Дърпай му. Нали съм много добра? С двете ръци. С двете ръци. Май та фана. Не съм ма хванала. Ако стоиш на едно място, ще бъде хубаво. Стоя. Сега ма пусна. Давай, още малко. Аз пък не виждам. Какво става? Става. Вече виждам. Давай, още малко трябва да се изкачи. Ще успеем! Татьяна, дърпай, ма ти имаме повече късмет, като ма дърпаш. Чакай да пусна той нещо. Дърпай, ма! Давай, имаме повече късмет, като ма дърпаш за крачетата. За крачетата. Не, за чиквата ще. Не, за крачетата те е по-лесно. Татьяна пада. Чакай, че. Татьяна, бързо за крачетата. Да, или за газа. Давай, дърпай. Дърпай, куче, дърпай. Не назад, ма. Татьяна, не назад. Дърпаш ма назад. Давай. Главата ми гледа на... Да, видях на къде гледа. Татьяно, я ти дърпай отгоре, аз отдолу ще бутам. Давай. Хвани го, че ще падне. Той. Да, хвани тя пръчки. Хвани ги. Хвана ли ги? Татьяна пада. Пада, джаго. Да, държиш го. Айде, аз съм под количката и ще е по-лесно. Ати, скарах я. Гледай, аз съм под количката. И сега се връщаме. Добре, поне се махни оттам. Айде. Чай да ида настрани. Само да се измести.
Айде учи. Че аз трябва малко от тук да се помъча. Че аз тук Симба. Да правя. Къде се е запил? Точно паркур. Паркур. За кои? Чакай малко, първо да се кача. Ала, виж как паднах на там. Да, не, такова е го от другата страна, че не мога да се кача. Не, да го на... Хвани го отдолу. Да, да. Да, направи същото. Хайде, че героя ми скача насам натам, където ни трябва. Тайчано, хвани го хубаво. Виж само аз. Едното, всички. Явно тук ще уминавам. Опа. Татьяна, махни се му отсуна. Не, стой. Глей, как ма буска. Ей, това е трол! Май по-добре да направим 2 части на това видео. Защо? За да има 2 части, хората чакат част на мен. Хората да чакат! Викаш? Какво да правя, да пърдя? Да. Татьяна, ето, минаха. Не. От тя ви казвам хора, ще го минем на една част. Да, бе! То ме хвърли! Хора, може да го направим на 2 части, може. Само може. Няма да го правим на 2 части, само заради Татьяна. Защото мрънка. Напишете кой е по-добър. Аз? Защото тя ма троли. Защото тя ма троли. Такова бе. Той също не знае как да твори. Му. Следващото видео ще учим азбуката. Да.
версия знам. Благодаря за и кратко кълъма на опарисата уфахът също е голям и малки уя. Да, но с една буква. Да. Ти пак искаш други още букви да измисля. Да. Трът. Ето още една буква. Трът. Аз съм се Това не е буква. Това е дума. Може всичко да е буква така. Майко, колко е тъпа. Так се озова. Снимка трябва да... О, таман пръснах в лицето ти. Симпа трябва да умре. Предлагам да разбера. Не. Това е мой... Чул, значи няма да направи. Аз слушам. Аз ще изчезна. Добре, айде, изчезни като... Не изчезвай, моля те. Мама ти шибана. Не псувай. И ми вика не Ти точно. Може, айде 2 части. Ще на много дълго видео. Само 2 часа. Трябваше да бъде 3, за да е дълго. Това е кратко. Ай, хора! По-добре да... Георги махата. Не. Сега гледам как се оправя с Много се смутна. О, добре. Ще правим 2 части. Хора, от мен, чао. И от мен чао. И от тебе? Да. Добре. И от нея, чао.